следващите минути ви срещаме с писателят Георги Томов, който издаде съвсем наскоро третата си книга «Всичките дни». Казвам ви здравейте и добре дошли. Здравейте. И честит имен ден. Благодаря. Преди да ни разкажете за «Всичките дни», разкажете ни какво е за вас Гергьовден, на кого сте кръстен и как отбелязвате този празник? Кръстен съм на дядо ми, Георги. Ние сме трънска рода и традиционно празнуваме с трапеза Гергьовска сагне. Още от времето, когато дядо ми беше жив, всяка година се събирахме и така от Трънско родата пращаше по едно агне, а сега си го купуваме. Чудесно. Разкажете ми и за третата си поред книга, всъщност сборник с романи «Всичките дни». Какви разкази, на каква тематика ще намерим в книгата? Първият ми сборник не беше «Тук и си отиде», след това имам един роман. И сега пак сборник разкази, редувам ги, не искам да сблъскваме последователно един тип литература. Но и този, както първия, е много разнообразен като тематика. Вътре има различни истории. Има хумор, има по-тъжни истории и така. Специално тук първата история е свързана с Трънския край и с суровия край на вълци, както е известен още от трънските разкази на Петър Делчев, който ми е брат. Но за разлика от него аз не оставам в миналото, ами прехвърлям действието в днешно време. Тоест как проследявам историята на един род. Интересното за тази книга обаче е друго. Интересното е, че 13 разказа са редактирани от 13 различни редактори. Това е интересното и доколкото аз знам, това не е правено до момента. А каква е целта? Защо 13 различни? Защото точно поради разнообразието на разказите, аз исках 13 редактора, които ще работят с удоволствие. И понеже всеки си има тематика, която му харесва, която го вълнува, аз съм ги подбрал много точно и много специално. Според интересите. Според интересите, да. А каква е разликата между първите две книги? Споменахте и тях. Втората всъщност се радваше на небивал успех и е сред най-продаваните заглавия за изминалата година. Ами така, както тук в тази книга последната уловката е 13 заглавия, 13 редактора. В предишната уловката беше, че с моята съавторка Дейна Бренчес ни бяхме се виждали на живо. И това беше уловката. Тоест всеки е написал собствената част от книгата? Тоест работили сме нея. Като крайно оформление съм я написал аз, но това е история за едно момиче, което тръгва от България в много тежко положение и в края на краищата се затвърждава в модния бизнес и така нататък, което е история на Дейна Бренчес. Не казвам, че е от първо лице, но е история по нейните записки. Така сме работили. А вашата роля в книгата и вашата част? И то беше много интересно. Значи в началото, когато ми казаха, че от това, нали, е хубаво да стане, може и да стане роман, аз се съгласих, защото вътре видях първо, че е интересна историята и второ, видях възможност, имат ще допирни точки с неща, които аз знам. И ние в продължение на около 2 години комплектовахме всичко, което се е случило и след това вече аз го написах, за да не е разнородно. Така. И да звучи така с един стил. А всъщност смятате да напишете и втора част на този роман, но пък прочетох информация, че може да има проблеми лични за вас. Разкажете ни повече за това и в какво естество биха се изразили тези проблеми. Ами, не съм го казвал никога до момента, но вече мога да го кажа. Значи, бившият съпруг на Дейна Бренчес, Карло Бренчес, беше арестуван тук в руснински затвор за една схема с кокаин в стари комбайни, втора ръка. И някаква схема за разпространение на наркотици? Да, точно така. За наркотици беше арестуван, за големи количества наркотици, доставени с втора ръка комбайн. Така.
Така, той вече е освободен от нашия затвор. В момента си е в Холандия. Самата дейност се притесняваше, тъй като ние също в първата книга говорим, само че говорим за изкуствено произведените наркотици, наркотични вещества, така новите дроги, нали? Синтетичните дроги. Оказва се, че много лесно човек, който разбира малко от химия, особено от компютърна химия, може да направи субстанции абсолютно непознати и заради това незабранени. Mm-hmm. Тоест алтернатива на познатите наркотици, които са забранени. Да. Какъв е проблема при тях? Проблема е, че вие ще получите същото въздействие върху човека, но не знаете страничните ефекти, какви ще бъдат. Тъй като познатите ни наркотици... Поне е ясно какво причина. Поне е ясно какво ще стане. Докато при тези не е. Тотално не е ясно. Така... Тезата, че може да имаме проблеми с втората книга, беше така демонстрирана от самата Дейна на представянето на първата. Така, надявам се да можем да ви представим лично втората книга. Пишете ли вече? В момента ние сме на един... И за първата книга имахме сериозна подготовка предварително. Mm-hmm. Значи в момента сме на този етап на предварителна подготовка, тъй като за тези неща трябва да се пише... така, че да звучи достоверно. Да звучи достоверно, но не да бъде достоверно, така ли? Винаги ли има творчество и художествена измислица? Аз имам готов отговор на въпроса колко процента е истината. Истината винаги е 95%, а 5% е спестената истина. Чудесно, значи по-голямата част все пак е истина. Да, значи... Може би в такива теми се налага 10% да е спестената истина. Понякога се налага. Това означава ли, че ще бъдат изобличени познати лица в българската общественост, връзката им с... Не, изобличени не. Значи, целта на една литература не е да изобличава, целта е да разказва истории. Значи, могат да бъдат застегнати истории на познати лица, които някой трябва да ги разпознае. Нали? Тоест, ние ще се постараем да ги направим на ръба на разпознаваемото. Тъй като знаем, че в тези схеми, въобще в този бизнес, който е най-печелившия в света, може би, или наравно с този с оръжията, има така подкрепа, параван и от високо поставени лица. Не мога да се изказвам за нещо, което съм страничен наблюдател. За мен най-печелившия бизнес е чистата фармация. Значи наркотиците не могат да стъпат. Защото е легално всичко. Защото е легално, не могат да настъпат на малкия пръст. Знаете, тук преди известно време и в България имаше защита на марихуаната, нали, шествие и така нататък. И хората какво казват? Казват, че воюват два клана на някакъв тип индустрия. Mm-hmm. Така че всичко е много относително. Това, което днес са ни обявявали, че е полезно, утре ще ни кажа, че е вредно. Тази връзка, много бих искал така някой ден да направя една реклама на козметични продукти, да кажа, че с парабени. Да видим дали пак някой ще си каже, ама то е лошо да има парабени. Въпросът е на човек да му кажеш, че нещо е специално. От тук на там, а дали е с парабени, дали е без, дали има ензими, или не? Дали убива или не. Всичко относително. Да се върнем на всичките дни. Подготовката и въобще написването на тази книга, колко време ви отне? Подготовката ми отне сигурно една година, но от излизането на Докато дишам романа, точно една година след излизането, малко по-рано, излезе всичките дни. При мен процеса на писане, тъй като аз съм започнал късно да пиша, на 50 години, и процеса на писане, аз нямам страх от белия лист, имам толкова много истории в главата си, че не ми е проблем да напиша историите, но понеже съм перфекционист в начина на изказ, много време отнема редактирането, собственото ми редактиране. А вече допълнителното редактиране с външен редактор, аз го правя вече при абсолютно готово произведение. Как дойде завоя към литературата? От банките в Техническия университет, от бизнеса? Казахте на 50 години, съвсем скоро се започвам да пишете. Да, аз съм на 55, така че преди 5 години. Някакси спонтанно да дойде и виновно за това е световната криза. Значи, тъй като в един момент се оказа, че бизнесът почти замира. Ние в университета, това ни е доброто, че имаме свободно време.
И в един момент се оказа, че аз съм свикнал на всяка минутка да ми е заета, пък няма с какво. Да, да, обаче не пишете специализирана литература, свързана аз с... Аз пиша и специализирана литература, но това е друго. Не, то не е литература. Научна литература. Научна, да. В момента, понеже за разлика от предишните години, в последните години има пари за наука, ние работим по слънчева енергия, стена на тромб, усвояване на всички възможни начини за чиста и ефтина енергия. Така че пиши такива неща. Може би някой ден ще направя един симбиозен роман, който ще опиша взаимоотношението на хората като взаимоотношение в една сложна машина, но това е бъдеще. Ще напишете ли роман или книга съвместно с брат си Петър Делчев, познат на българската публика, литературна? Това е много интересен въпрос и на мен ми е мечта, защото ние всеки момент, който сме заедно, страшно много се забавляваме. Ако има такъв роман, той ще бъде много весел. Mm-hmm. Да. А той рецензира ли ви? Търсите ли неговото мнение? Значи първите ми две книги, първата изцяло, той беше официален редактор на книгата. Втората книга, тъй като мина през конкурс на Сиела Романа, аз съм работил много с него преди да го изпратя на конкурс. Mm-hmm. И вече след това Сиела определи Ваня Щерева, до която съм много благодарен, тъй като тя има много кинематографичен поглед върху писането. А пък той е написан романа чисто кинематографично. Mm-hmm. И вече беше време да се еманципирам и така тази третата книга, затова е правила с различни редактори. Имате формула колко процент е истина и колко лъжа в книгата. Имате ли формула за успешен брак след 30 години? Можете ли да ни дадете рецепта на всички, на които ни предстои това? Всичко е в компромис. Всичко е в компромиса. Имам формула, която за младите хора е много важна. Оженете се и се омъжете по любов. Защото всеки компромис на този първия етап... Значи, ако... Компромис с любовта. Да, компромис с любовта на първия етап, след това води до едни съмнения. Нали? Човек си казва, аз ако бях се омъжил по любов или оженил по любов, ще да е различно. Така че, ако си го направил с чисто сърце, с всичките си чувства, след това вече си казваш, щом като в края на краищата стигнахме до някакво положение от толкова любов, значи не може да бъде различно. Това е най-важният съвет. И от тук нататък вече... Преди да ви оставя да отивате да празнувате, имате ли любим вид за Георги, за Георгиовден, който можете да ни разкажете? Изненадан съм. Да. Първото, което ми хрува е да убий Георги, изяш, убий Георги, спаси овца. Но това са такива фейсбук хрумки, нали? Да. Иначе любим вид с не. Добре. Благодаря ви. Пожелавам ви хубав празник и успех на книгата. Благодаря ви. Продължаваме с рубриката ни лица. И в следващите минути ще ви срещнем с още една именичка, която тя ще разберете с минути преди, след минути. А преди това вижте рекламата на един прекрасен фестивал, който започна вчера в столицата. Ако ви са мези, посетете от 5 до 8 май София Мези, фестивал на Балканската скара в Северен парк, квартал Надежда, 5 май Борис Султарийски, Лео, Спенс, играта Юрлин Павлов, 6 май Георгиовден, най-мащабното забавление за празника с ансамбъл Филип Кутев, Стока Багайди, Нели Петкова и рекорд за снимка с най-много именници, както и специален подарък за всеки участвал, 7 май Сакис Кукус, Люси и Андреас, 8 май легендарния Мирослав Илич, целодневно безплатно забавление, спорт, музика и вкусна храна, от 5 до 8 май ход свободен. София Мези, Северен парк. Гери Дончева е днешният ми гост в рубриката ни лица. Здравей, добре дошла и честит имен ден. Благодаря ти. Ще си поговорим за... Честит празник на всички, които имат такова хубаво име като моето или се казват Георги и производните на тези имена. Ще си поговорим за твоето име, на кого си кръстена и всичко свързано около празника ти. Но понеже видяхме рекламата на тази годишното, всъщност на сега великденското издание, Георгиовденско на София Мези, вчера започна фестивала на Балканската скара. Разкажи ми какво предстои до вечера и в следващите дни и въобще какво ще зарадвате софиянци този път? Този път сме направили толкова много изненади за всички посетители, а и не само изненади, и добре подготвени представители.
представени пред аудиторията събития. Очаквани на 8-ми великия Мирослав Илич да дойде да изпълни един незабравим концерт на вход свободен. Очакваме всички любители на сръбската и балканската музика да се появят, да се забавляваме заедно. Фестивал е вписан в културния календар на столицата и едно безспорно така културно събитие, което си заслужава да се посети не само от възрастни, а и от деца, от семейства с деца. Имаме семейна зона, която е доста добре разработена, както всички се убедиха. Изобщо много приятно мероприятие. Къде е локацията тази година? На същото като коледното издание? Или? Не, намира се в Северния парк в квартал Надежда. Той е много по-голям, отколкото предната ни локация. Имаме пълно съдействие от столична община и от район Надежда и район Връбница. Изобщо много добре си партнираме с тях. Логистичната подкрепа на столичен инспекторат също е на лице. Много им благодарим за това нещо и за това партньорство. София Мези има програма от 10 сутринта до 22 часа вечерта. Сами си давате сметка, че това е една широко обхватна програмна система, която включва в себе си така изпълненията на различни самодейности, самодейни ансамбли, читалища, училища, детски градини, фолклорни състави и ще бъде много разнородно в продължението му. А и между другото той предстои да се проведе и в други големи градове на България със също изненадваща програма с местните самодейности и ансамбли. Има ли тази вече градове конкретни? Има, да. От последната седмица на месец май до 15 юли ще сме в Стара Загора, Бургас, Варна, Добрич, Велико Търново и Русе. Така че всички, които искат да се информират подробно за фестивала, нека да заповядат на нашата фен страница във Facebook София Мези, една дума на латиница. Има с какво да ви изненадаме приятно и да се почувствате горди, че сте българи. София Мези, то ще има и приятни балкански мезета. О, определено. Все пак фестивала е един безкраен празник на балканското, на балканската култура, балканските традиции, балканската кухня, балканската музика. Имаме сръбска скара, имаме македонска скара, имаме гръцки кулинарни изкушения, имаме турски неща, вкусотики от българската традиционна кухня, поднесени по най-съвършения, дори гурме начин. Има със сигурност гурме. Да, кюфтета гурме. Наистина има такива пълнени плескавици с кашкавалче, с бекон, правени в специални така скари на дървени въглища. Въглищата са със специален произход. Всичко е много разнородно и специално. Хубаво е да се посети фестивала от гледна точка на това, че има с какво да се обогати човек информативно, защото много от нещата на мен не ми бяха ясни, въпреки че съм българка, въпреки че съм традиционалист. И покрай работата ми с фестивала научих толкова много неща за българската култура и е хубаво човек да знае тези неща. Вечер са концертите. Кои са другите изпълнители, които ще се качат на сцената на София Меси? До вечера е Нели Петкова с ансамбъл Филип Кутев. Ще имаме и изпълнения на народни хора, които ще са безкрайно дълги, защото всички са добре дошли да се включат в тях. На 8-ми казахме, че ще е Мирослав Илич, Борис Лотарийски беше вчера, отбора на сърцето, Лео Део, играта, Румънеца Енчев, Мариета ще се включи. Имаме и много баскетболни турнири, стритбол турнир, имаме бабълбол турнир, нещо невиждано това в България. Е? Аз дори не знам какво е бабълбол. Бабълбол, това е една гигантска надуваема топка, която се нахлузва върху човека до тук. И реално ти си в една дупка, в която имаш въздух с небето и всичко около теб е надуваемо. И когато сте двама отбора 4 срещу 4 и тръгнете да ритате топката, всъщност се сблъсквате с тези топки, става страшен купон. Имаме турнири по табла и не за подценяване турнира по белот, който е съвместно с Асоциацията по белот. Тоест, не е тук така. Не е за начинаещи това. Да, ще има много награди, които
са златни купи, златни медали от асоциацията, за много напреднали и за хората, които си мислят, че са големи картаджи и големи играчи, да заповядат да ги видим колко могат. Разбира се, всичко е с нотка на забава, с нотка на добро настроение. Времето е с нас. Надяваме се и в следващите дни да е топло и приятно. Имаме и спортна зона, фитнес зоната също е доста посещаван кът, защото всъщност призьора на България по лека атлетика Христо Ченов е наш специален гост и в рамките на един час от 4 до 5 всеки ден на фестивала той дава безплатни съвети на хората, които се интересуват от спорт и здраве и могат да задават всякакви въпроси на тази спортна тематика. Той ще бъде там, ще им дава и безплатни уроци и хората ще могат да тренират под зоркото око на професионалиста. След като са хапнали балкански специалитети, време и за спорт. Разбира се, вкусотийките не са извинение да се откажем от тренировката си, например. Гери, да си поговорим за твоя празник, въпреки че звучи много интересно това, което ни разказваш за фестивала. Кажи ми, на кой си кръстена първо? Кръстена съм на моята баба Гергана. Тя пък е кръстена на нейната баба Гергана. Има приемственост на имата Гергана. Да, приемственост, така че моята внучка, познайте как ще се казва, ще е кръстът на мен със сигурност. Това е много хубаво име, много гръмко, звучно. Харесва ми, че има Р. Буквата Г е много характерна за моя род. Имаме и други хора с буквата Г, но пък друга Гергана, освен мен и баба ми, за сега няма. Покровител е Свети Георги, разбира се, Свети Георги победоносец, да носим победи на семейството си, на България, изобщо на света. Правиш го, не знам дали заради името. Може би заради името е подсъзнателно и човек си дава вътрешна подбуда да прави такива неща. В чужбина, като ходя и ме питат Герху, и аз в чужбина използвам други така по-кратки имена и въпреки това винаги държа да се знае кое е моето оригинално име. Като Гери ли се представяш? Като Гери или по-скоро като Джери. Mm-hmm. Да, защото Гери е мъжко име, Гари. Точно се изписва. Mm-hmm. И така, много забавни моменти покрай моето име. Радвам се, че минало носи щастие и здраве. Нека да ми носи още здраве дълги години. Икони имаме много такива семейни. Свети Георги Победоносец с копието. И всеки като дойде вкъщи и подарява някакви неща, непременно някаква икона или нещо символизиращо Гергьов ден. Сега за агнетата ще стане въпрос, сигурна да, съм. Как празнуваш? Сега, ако ми кажеш, че готвиш и агнета, не посрещаш готвя. Гости. Не готви агнета, обаче баба ми Гергана, още от времето, когато бях дете на 3-4 години, откакто се помня въобще, готви агнета, ярета с такива богати дроболини вътре. Как се казва? Да, дроболини, дреболийки. Аз понеже съм от Плевен и в плевенския край му казваме дроболина. Това, което е вътре. Дреболийки. Вътрешностите. Да, но такава вкусотия човек да си оближе пръстите, но не това е идеята на агнето. То по-скоро символизира самия празник. Към днешна дата аз не ям много агнешко. Не знам дали защото ми мирише много на животното. Не знам дали пък защото ме е и жал вече за самото агне. Примерно зайшко не ям точно поради тази причина. Много ми е жал за зайчетата. И агнешкото може би за това също го избягвам. Но пък неминуемо на един Гергьов ден се появява агнето. Сега и към днешна дата празнуваш с баба и с семейството или по-скоро каниш приятели, правите си... С семейството, с семейството. Това си е семейен празник, но пък всички приятели винаги са добре дошли. Всъщност на имен ден не се кани по протокол, така че винаги който дойде да заповяда, става един безкраен купон и празник. Кажи ми, какво подготвяш, с какво се занимаваш в момента, какво ти предстои в следващите дни, месеци, през лятото? Спомена, че ще обиколите и страната с София.
София Мези. Така е, да. Това е най-належащото занимание в момента за мен. Организираме фестивала София Мези и в другите градове, не само за София. Това е едно много, това е една много мащабна организация, тъй като много документи трябва да бъдат входирани, трябва да бъдат съгласувани, скици, кадастрални, терени. Изобщо не е просто е така, хайде на една поляна да опънем Пецерги. В никакъв случай не е така. Това си е една сериозна организация. Друго, което подготвям е третата ми детска книга. Стана време за нея вече. Стана време. Мисля, че няма да успея за 1 юни, въпреки че много ми се искаше да зарадвам читателите. Сладурчета скоро ще бъде, имайте търпение. Илюстраторката работи над красивите рисунки. Друго, което ми предстои съвсем наскоро, на 9 май заминавам за Камбоджа и Виетнам във връзка с фундацията на Miss Global, тяхната благотворителна фундация. С кралското семейство на Камбоджа ще се срещна. Те подкрепят много домове за изоставени деца в Камбоджа и гладуващи също така, не само изоставени, ми и гладуващи деца, които си имат родители, но все пак изнемогват. И във Виетнам същата процедура ще се заема с това. Основно благотворителна е дейността ти. Там нямаш конкурси. Да, нямам. С победителките в топ 5, които бяхме, ще се заемам с тази кауза. Всъщност, нашата визита там предизвиква бурен интерес сред медиите и кралското семейство използва тази публичност, за да засили даренията, които се входират като паричен поток. Което е щастие за мен, защото щом по този начин мога да помогна на някакви гладуващи, изнемогващи хора, на мен почти нищо не ми представлява никакво усилие, освен пътуването. Което не е усилие за мен, е щастие. Аз обичам да пътувам. Друго, какво предстои летния сезон? На морето с хотелиерството се занимавам активно. Летния сезон е подготвен вече. Договорите сме подписали. Очаква се силен сезон, между другото, заради гафовете там Турция, Русия, което спрямо България и спрямо туристическия сегмент е много, много добър резултат. Благодаря. Много ти благодаря, Гери. Оставам те благодаря. Да отидеш да празнуваш. Хубав отивам. Празник. Заповядайте на София Мези да празнуваме заедно. И на София Мези, разбира се. Благодаря ти още веднъж. И аз благодаря. Това е финала на днешното издание на предаването. Използвам случая да поздравя всички именици, Георги, Гергани и производни. Желая ви хубава вечер, весело празненство, приятни почивни дни и до понеделник.